Аз съм тези крафтере и днеска играем Майнкрафт. И да започваме да играем. Това е оцеляване, епизод първи. Трябваше да събера това дърво и ще отида на там някъде. Може да има и вилич. Сега да започна да събирам. Много дърва излязох от това дърво. Сега ще отида да проверя. Добре, има гора, това е добре. Тук също има... овца! Да я убием. Ей! Ще бия с това си. Нямам тук. Взех крафт. 1, 2, 3. Бих имал точно от тъй. О, ми ти му. Знам ми нича. Yes. То тук минах една мина. Ето. Сега ще вляза там. Тя ще се бъдеш малко. Тук не знам, няма кола, ама... Триц. Няма да стане. Тук не знам, я. Добре, има на тях къде не се ходя. Много торче, няма как да сляза. Минута. Сега. Да взема тия. Тук купях тия тикви. Точно 4, сега ще сложа една. За всеки случай... съм чудовище. Много е тъп. Ще се храм. Ей, тук може да има един вилич. Точно тук някъде. Отлично. Кино ми е много готино. Стържаващо. Няма да ги убивам. Ще убия това пресе тук. Пахта! Тук има минка тук. Продължава. Тук къде има бич, майка? Има дърва. Тук може да се направи, да си започне една къщичка точно. Има дърво. Всякъде добре. Като свърши дърво, това е едно лошо.
точно тук ще направя. И ще направя от нея за терасата врати. Сега той тъпото да се го споля от колата. Да се виждам добре. Тия тикви само. Трите ще ги направя. Тук за брадва и кирка. И за това да се взема, да се сложа тук. Една брадва и една кирка. И това честа, едно легло тук, двата честа тук. Сега трябва да чакате да започне да пълна къщата. Тук ще само други дърва. От мен точно има една мил, което имам добре. Колко да е голяма, тя да си махне. Тук, ето тъй, тук. Тук ще е двойно, тук тъй, чакай, ще го махна. Още тъй, чакай, ето толкова ще е голяма. Значи, тук да направя вратата, тъй. Ето тъй ще направя. Сега ще отида да се забравя. Какви дърва? Какво дърво да се забравя? Ето тия. И бели за да върти. Абе, всякакви ще се върват. Сега е бяло. О, ябълка. Сега само две. Ой, колко е грано. Синято, виж тъмното. Лек. 7 минути се подтига. Тук май да бъде само една врата, защото не е точно по-то е. Тъй да ги дигнем. Опа. Четири тук. Тъй.
4, 1, 2, 3, 4, 3 останаха. Къде ще сложа тия 3? Разбира се. Ще сложа тъй, тъй и тъй. Епа си, не можах да ме стигна това. И аз все още съм в леглото, все пак да кажа. Точно, айрон има. Тук има спаунер. Ще виждам там, ама чакай сега. Само едно ще става. Къщата става добре. Хора, това ще бъде от този видеоклип. Искам голям лайк да ми се абонирате и до скоро.